Здравейте, дами! Мъчите ли се да изгорите подкожните мазнини в областта на ханша и бедрата, но без успех? Ако да, останете до края на това видео, за да разберете какво може да ви помогне. Много от жените, които се свързват с нас за помощ, ни споделят, че едни от най-проблемните зони са ханша и бедрата и им е изключително трудно да изгорят подкожните мазнини от там. Проблемът е, че не знаят къде точно се крие причината за това нещо и следствие на това се чувстват объркани и обезкуражени. Нека първо разгледаме различните видове мазнини в тялото и съответно колко лесно се горят или пък натрупват. Има три различни вида мазнини в нашето тяло. Подкожни мазнини, висцерални мазнини и кафява мастна тъкан. Кафявата мастна тъкан се активира когато ни е студено, но честно казано все още се дебатира в научните среди колко това нещо е релевантно в нашия контекст, затова няма да се съсредоточаваме върху кафявата мастна тъкан. Ще разгледаме предимно подкожните мазнини и висцералните мазнини. Подкожните мазнини, както самото име подсказва, те се намират под нашата кожа, а висцералните мазнини са тези, които се намират около нашите органи. Преди да продължа нататък, искам да ви напомня относно нашата Facebook група и ако сте нови в този канал и не знаете за каква Facebook група става въпрос, можете да я проверите, ще оставя линк в описанието на това видео. Става въпрос за група, която е специално за жени, които желаят да подобрят своята физическа форма. Така че можете да я разгледате и ако ви е интересно да се присъедините към нея. А сега обратно по темата. Мазнините в тялото са с различно разпределение в различните зони. И дори мъжете и жените трупат на различни места. Например, мъжете са по-склонни да трупат подкожни мазнини в коремната област, паласките, долната част на гърба. Докато жените са много по-склонни да трупат много мазнини в долната част на тялото, именно бедрата и ханша. Телесните мазнини се различават и по това колко лесно могат да бъдат складирани, колко лесно могат да бъдат изгорени, кръвоснабдяване и така нататък. Висцералните мазнини могат много лесно да се натрупват, но пък и лесно се горят. Те също така са много добре кръвоснабдени и всъщност заради това не е добра идея да имаме голямо количество мазнини около органите, тъй като лесно могат да отделят мастни киселини в кръвния поток, което не е добре. Мазнините в коремната област се изгарят една идея по-трудно, тъй като мастните киселини, които се намират в мастните клетки, по-трудно излизат оттам и мазнините в коремната област също така са и по-слабо кръвоснабдени. А пък тези мазнини в коремната област можем дори да ги разделим и на три различни зони. Първата зона са дълбоките мазнини в коремната област. Те най-лесно се изгарят от тези три зони, защото са най-добре кръвоснабдени. Втората зона са мазнините в горната част на корема, като те се горят една идея по-трудно, защото мастните киселини излизат малко по-трудно от мастните клетки. И третата зона са мазнините в най-долната част на корема, които се изгарят още по-трудно, защото мастните киселини там пък излизат още по-трудно от мастните клетки. Точно поради тази причина при много дами може да се забележи отслабване от горе надолу. Когато една дама премине в калориен дефицит, започва да сваля подкожни мазнини, е много вероятно да забележи, че първо лицето се оформя малко повече, след това следва загуба на подкожни мазнини в горната част на тялото, около раменете, горната част на гърба и след това започва корема постепенно да се изчиства от горе надолу. А мазнините в ханша и бедрата се изгарят дори още по-трудно поради начина по който женското тяло складира самите мазнини там. Те са също така и по-ниско кръвоснабдени. Ако имате повече подкожни мазнини в долната част на тялото или дори ако сте с наднормено тегло, то е много вероятно да установите, че точно тези зони са и по-студени. Това е поради факта, че точно тези подкожни мазнини са слабо кръвоснабдени. Също така, дори мастните киселини да успеят да излязат от мастните клетки в долната част на тялото, то има вероятност те отново да се върнат в мастните клетки, точно защото самата мазнина там е много по-слабо кръвоснабдена. Нужен е добър кръвопоток, който да отнесе тези свободни мастни киселини далеч от тези мастни клетки към други части на тялото, за да може да бъдат използвани тези мастни киселини за енергия и по този начин да горите ефикасно подкожните мазнини в долната част на тялото. И всичко това не е просто случайност. Женското тяло складира по този начин подкожните мазнини и е направило така, че е трудно да се горят с определена причина, а именно това, че една жена, чисто от биологична гледна точка, може или трябва да забременее в даден момент. От еволюционна гледна точка, женското тяло дори е изключително ефективно в това нещо и по този начин просто се застрахова, че ако има бременност, тя ще бъде успешна, тъй като за една бременност се изисква немалко енергия, която откъде да я намерим, ами складирани подкожни мазнини. И ако са складирани по такъв начин, че трудно да се изгарят, това е още по-успешно за тялото.
От тази еволюционна гледна точка, тялото не се интересува от това колко искате да бъдете стегнати и оформени, то се интересува от това да продължи човешкият род, а именно да има една успешна бременност. Друг фактор, който допринася значително за по-трудното изгаряне на подкожни мазнини, е самият начин, по който много дами подхождат към целия този процес. А именно те избират да са на изтощителни диети, на много ниски калории и да тренират неефикасно, а именно с прекалено ниски тежести и с които просто да се тонизират, да речем максимум 2 кг дъмбели, за да не станат прекалено мускулести или големи. Което всъщност не е така. Знаем, че тренировките с тежести не довеждат до това изведнъж за едно денонощие да станете прекалено мускулести и да влошите своята форма. Напротив, точно обратното може да се случи и всъщност е установено, че тренировки с по-висок интензитет водят до по-успешно сваляне на подкожни мазнини. Разбира се, това трябва да бъде комбинирано и с калориен дефицит, но не изтощителна диета. Относно тренировките с висок интензитет, какво имах предвид? Те предизвикват определен хормонален отговор в тялото, следствие на който е една идея по-лесно да се изгорят тези упорити мазнини в долната част на тялото. В този контекст има два различни рецептора върху мастните клетки. Те се наричат алфа и бета рецептори. Когато алфа рецепторите са активирани, мобилизирането на мастни киселини е много по-трудно или дори може да бъде спряно. Когато бета рецепторите са активирани, се случва точно обратното. Мастните киселини много по-лесно се мобилизират и се изгарят. Защо всъщност споменавам тези рецептори? Съотношението между тях, т.е. съотношението между алфа и бета рецептори, е ключово относно това колко лесно можем да горим подкожни мазнини. Установено е, че жените имат до 9 пъти повече алфа рецептори в долната част на тялото, което сами се досещате. Това означава, че по-трудно се горят подкожните мазнини, точно от ханша и бедрата, защото там имате много повече алфа рецептори. Кръвопотокът също се контролира от тези рецептори. Алфа рецепторите ограничават кръвопотока. Бета рецепторите правят точно обратното. Така че това е още едно нещо, което допринася за това жените по-трудно да изгарят подкожните мазнини от бедрата или от ханша. Обратно към тренировките с по-висок интензитет, какво се случва при тях? Всъщност установено е, че те претоварват тези алфа рецептори, следствие на което се включват и бета рецепторите и мобилизирането на мастните киселини става по-лесно и съответно изгарянето на подкожните мазнини е по-лесно. Всичко това увеличава и кръвопотока, мобилизирането на мастни киселини и, както казах, целият този процес може да бъде улеснен. Какво е решението в случая? Ако доскоро сте били на изтощителна диета или сте се ограничавали изключително много, били сте на ниски калории, то спрете. Дайте си почивка. Хапвайте повече храна. Съсредоточете се върху тренировките. Наслаждавайте им се. Тренирайте качествено, с малко по-висок интензитет. Не се притеснявайте от това, че тренировките могат да ви накарат да изглеждате прекалено мъжествени. Всъщност мускулната маса се трупа доста трудно, но това е тема за друго видео. Като цяло това, което искам да кажа е, че трябва да си дадете малко почивка, ако до сега сте били на диети, да увеличите храната, да се наспивате добре и всичко това ще спомогне значително за това да изгаряте по-ефективно подкожните мазнини. Защото когато си дадете почивка, хапвате повече храна, вие давате почивка цялостно на организма си. След това всички процеси ще работят много по-оптимално и когато влезете отново в балансиран калориен дефицит, без агресивни диети и така нататък, то е много по-вероятно, по-лесно да изгорите подкожните мазнини в долната част на тялото. Също така, имайте търпение. Забелязали сме, че немалко дами искат да постигнат страхотни вау резултати за 2-3 месеца, да имат доста оформено тяло и така нататък, което в повечето случаи е нереалистично очакване. Трябва да имате търпение, трябва да знаете, че много добрите резултати се постигат не за 2-3 месеца, а по-скоро може би за 2-3 години. Така че заредете се с това търпение, структурирайте си плана относно тренировките и храненето, имайте доверие на процеса и тези подкожни мазни в долната част на тялото, колкото и да са упорити, няма как да не ги изгорите, ако вашата стратегия е правилна. Добре, дами, надявам се, че чрез това видео съм дал малко повече яснота по темата, че съм ви накарал да успокоите това чувство за спешност, ако го имате и че хубавите резултати се постигат за малко повече време, не става за 2-3 месеца или само за лятото и така нататък. Просто съсредоточете се върху важните неща и не забравяйте кои са те. Това беше всичко от мен за днешното видео, а сега ви оставям с две други видеа от нашия канал.